Успешен археологически сезон отчитат и от Регионалния исторически музей във Варна. Разбира се, те бяха помислили и за посетителите тук на място в сградата на музея. Цяло лято те можеха да разгледат интересна временна експозиция, подредена съвместно с Фондация Балканско наследство. Нейн фокус са различни археологически обекти от страната, където се провеждат полевите училища на фондацията. Във Варна, разбира се, това е местността Дженавара и манастирът там. Но повече подробности сега ще научим от доктор Васил Тенекиджиев, който през това лято беше ръководител на разкопките в Дженавара. Здравейте! Здравейте! Първо да ви попитам за това полево училище, което вече 6-та година се включвате в него. С какво е то ценно за вас, за студентите? Със сигурност е много интересно, но за вас защо е ценно? Това е едно така изключително преживяване, човек да стане част от подобно археологическо училище, то е международно. Както казахте, до сега имаме 6 реализирани успешни сезона и ако не беше пандемията, щяхме да имаме още. С нетърпение чакваме този период да свърши, да подновим нашите международни школи. Това са студенти, които може да учат някаква специалност подобна на археология или археология, но понякога става дума за хора, които просто се интересуват от тази тема и искат да експериментират. И когато казвам студенти, това е доста широко понятие, защото при нас идват и хора, които са така в по-напреднала възраст, вече не студентска възраст, но те също искат да опитат вкуса на откритието, археологическото откритие и се включват в тези школи, учат нашата наука, практикуват, правят открития и което и за нас е много важно, тези студенти ни помагат съвсем истински, като работна ръка, като познания, като умения, като логистика, така че вече през последните години сме свикнали, тези школи са станали едно, как да кажа, една неизменна част от разкопките на обекта в местността Дженавара. Фондацията чрез школите финансира различни странични дейности към разкопките, като например изследване на някои от материалите, които откриваме, реставрация на паметници и така нататък. Плюс понякога ни помагат с различни аспекти на логистиката. Така че от всички тези страни школата наистина е от неоценима помощ за нас. Между другото, тук в залата, където се намираме с тази временна изложба, могат да се видят доста паметници, които са реставрирани с средства, осигурени от фондацията. Те всъщност са събирани от студенти, както и от други хора от цял свят, които обичат историческото наследство и правят дарения специално целево за реставрация на нашето културно наследство. Тоест, наистина много интересна временна експозиция, която могат да видят посетителите. Добре, а на Дженавара какво се случва? Какво е най-новото и интересното? Дженавара е, да, наши акценти в изложбата и в нашата работа тази година. Ние продължаваме да проучваме Дженавара вече много сезони, защото моя колега, доктор Александър Минчев, всъщност той поднови разкопките след много-много дълъг период на прекъсване. Това стана в края на 90-те години на 20-ти век. По-късно аз се включих в екипа, започнахме да работим заедно и както казах, за много години до днес ние успяхме да докажем, че обектът е много по-голям и още по-интересен, отколкото са мислили нашите колеги, когато са го откривали, всъщност храма са открили тогава, в началото на 20 век, когато са били първите разкопки. Всяка година излиза нещо ново и повярвайте ми, дори не мога да ви кажа колко е голям този обект, защото той е заобиколен от гора. И всяка година ние приближаваме до гората, защото ние сме на една поляна. Приближаваме до гората, но по всичко изглежда, че комплексът продължава и по-нататък. Има цяла система от отводнителни канали и водопроводи, които са свързани с гради, които все още изобщо не сме достигнали. Което означава, че така, публиката във Варна, пък изобщо всички, които се интересуват от обекта, те първа могат да очакват интересни открития. А какво ново научихте за него през този сезон? След тази така пасторална картина, която ви описах, сега ще ви говоря малко за един много драматичен епизод, за една катастрофа, която очевидно се случва или в края на 5-ти, или през първите десетилетия на 6-ти век. Става въпрос за катаклизъм, най-вероятно за голямо земетресение. А в интерес на истината, първата половина на 6-ти век е била белязана от доста земетресения в източните Балкани.
като някои от тях са били толкова страшни, че дори са намерили отражение в изворите, в писмените извори. Дори знаем за голямо земетресение, което е било с епицентър в морето, близо до нос Калиакра, през 30-те години на 6 век, което е предизвикало цунами, което е ударило северния днешен български бряг и е предизвикало големи щети. Дали става дума за същия катаклизъм или за някое друго земетресение, не знаем, но този прекрасен комплекс, за който ви разказах току-що, се е сринал, имал страхотни щети, голяма част от него се е срутила. Как го разбирате това сега? За хората, които не са стъпали на разкопки, как разбирате, че е имало земетресение? Всъщност през годините сме намирали различни податки за подобен катаклизъм, пукнатини в зидовете, данни за срутвания и поправки, ремонти и така нататък. Но през последните две години, особено през този сезон, намерихме парче от пъзела, което вече ни дава по-ясна картина. В зоната, която е била при главния вход на този двор към манастира, това е една много представителна зона, която е била с една сграда с арки, тухлени стълбове, колони и така нататък. И през нея се е влизало в двора и след това в църквата. Значи, тази зона ние намерихме цели дялове от зидарията, цели късове срутени на земята и ги намерихме както са паднали. Което първо ни помогна да реконструираме по-точно архитектурата, но второ ни показа и че говорим за такъв сериозен природен катаклизъм. Може би ще ме попитате защо не са разчистили. Всъщност те са разчистили до някъде, но става дума за голямо разрушение и те просто са повдигнали подовото ниво на двора. Част от развалините са останали под новия под и са построили сградите наново. И всъщност ние разбираме, че след това този страшен епизод манастира се е възстановил. Не само това, той е продължил да се развива. Защото напасвайки парчетата от пъзела, разбираме, че и след тази дата ние имаме нови сгради, нови водопроводи, нова украса и така нататък. Тоест манастира не е изоставен, той е преодолял трудния момент и е продължил да съществува чак до варварските нашествия в началото на 7 век, които вече са поставили край на античната цивилизация в района на града. Върху какви теории работите, които ще се надявате да потвърдите през следващите сезони? Някакви големи открития чакате ли? Всъщност чакаме да открития постоянно. Вече до голяма степен архитектурата на църквата и на тази представителна част с двора, с колоните и така нататък, до голяма степен тя вече е ясна. Но за нас е изключително интересна зоната, която е от юг на манастира, добре защитена от северните ветрове, от обема на църквата. И в тази зона е бил всъщност концентриран основния живот, ежедневния живот и стопанския живот. Този сезон продължихме да проучваме един от стопанските дворове. Тази година открихме корито на чешма с доста голям отводнителен канал към това корито. И както знаете и днес, когато влезете в манастир, манастирската чешма е едно от основните важни места, където се приплита живота в обителта. Очевидно в Джанаварския манастир, чието име не знаем, също е било така, защото тук говорим за една голяма зидена чешма с едно доста сериозно като размери корито. Чешмата не е била просто е така в двора, а тя е била скрита в нещо като малка, но доста солидна сграда. Сега може би е била с една отворена стена, това не можем да кажем със сигурност, но тази малка защитна сграда е позволявала чешмата да се използва при всякакви метеорологични условия най-малкото. Много интересно. Ние следим, знаете, винаги, всяка година с интерес какво се случва не само при разкопките на Джанавара, но и навсякъде във Варна, така че ще продължим да го правим. Иначе експозицията, където се намираме и в момента, остава отворена за посетители поради огромния интерес към нея, така че до пролетта на 2022 посетителите могат да дойдат и да научат повече както за Джанавара, така и за други археологически обекти, където се провеждат тези полеви училища на Фондация Балканско наследство.